Край на краищата всичко ще се оправи. Така започваме този разговор с професор Гарабет Минасян и Кузман Илиев. Господа, здравейте! Здравейте! Добър ден! Това бяха думи на професор Минасян по отношение на темата, която ще разнищим. Първо ми се иска да започнем с тези гръмки заглавия, които прочетохме на много места. Изобщо не виня колегите, разбира се. Факт е, Тристранният съвет не прие бюджет 2024 година. Като казвам гръмко, се замислих аз това какво значение има. Тристранният съвет отхвърля бюджета и какво от това на практика? Той бюджета продължава да се движи. Говорихме с вас, попитах ви преди ефир. Давайте, професора, заповядайте. Ами тя тая тристранка има такива консултативни функции. Нали? Много повече като опипване на ситуацията и като уважение към, формално уважение към представителите, участниците в тази тристранна комисия. Иначе няма кой знае какво решаващо значение. Решаващото значение е обсъждането в парламента. Господин Илиев? Да. Тристранният съвет до голяма степен се превърнал в проформа съвет. Или ще го кажа, иначе няма никакво значение какво кажат социалните партньори. Което е жалко, защото идеята е ние повече да включваме синдикатите и работодателите, да се чува гласа на бизнеса и онези, които защитават правата на трудещите си. В момента държавата си решава и за минимална работна заплата, си прави някаква форма, в която не ги пита, и за осигурителните прагове, в която въобще не се интересува. Това на терен прави изключително големи проблеми в по-бедните региони, т.е. доста нереално и всъщност не сме питали хората, които създават богатството и защитават правата на работещите, какво трябва да се случва. В момента в Тристранния съвет, разбира се, синдикатите искат по-високи доходи, т.е. повече харчук. Както винаги. Както винаги. Не изненада тази позиция, да. Да, от работодателите по-скоро говорят за това, че има свърхоптимизъм от страна на приходите, което е абсолютната истина. И това го казват вече всички, дори феновете. Господин Асен Василев. Самия факт, че можеш да кажеш, че ще има едни над 2 милиарда от таксата върху руския газ, върху което нямаме правно основание кой да я събира и може да фалира Булгартрансгаз. Това показва и след това собственоръчно да я махнеш, да махнеш това перо от 2 милиарда, това показва, че очевидно не е било сериозно залагането на такъв приход. Това е много притеснително. Работодателските организации, обаче тук в студиото ни преди ден или два, не повече, бяха на различни позиции. Визирам Асоциацията на индустриалния капитал в България и Българска търговско-промишлена палата. БТПП казаха, ние днес ще подкрепим този бюджет, защото е по-добре да влезем в новата година с нов бюджет, отколкото без бюджет. Докато ТАИКБ заявиха категорично, че са изключително скептични за така разписания бюджет, за приходната му част, това, което каза и господин Илиев, за заложения дефицит също така, за прогнозата на икономическия растеж, която се разминава с прогнозата на Европа за икономическия растеж в България. Проблеми има и винаги е имало. Ако върнем лентата назад, кога даден бюджет е минавал така безпроблемно? Винаги е имало проблеми, винаги е имало недоволство, винаги когато става за пари, всички са активни. На каква позиция сте вие? Трябва ли да се приеме този бюджет, за да влезем в новата година с бюджет, какъвто и да е той, с всичките му критики, или е хубаво да изчакаме и да се отстранят някои проблеми? Това е най-силният и най-съществен аргумент, че трябва да бъдем с бюджет. И всички народни представители го разбират прекрасно, защото от това зависи и тяхното съществуване. Нали? Иначе, ако не се приеме бюджета, има реална възможност да се стигне до някакъв тип на дестабилизация и оттам да се разпусне изобщо цялата структура, което не е в интерес на никой един от присъстващите там народни представители. Но има друго. Значи, когато говорим за работодателските организации и за профсъюзите, там те са против, формално против, или имат забележки, нали, към държавния бюджет, но от съвсем различни и то противоположни позиции. Профсъюзите казват, че доходите трябва да се увеличават, затова защото ние изоставаме чувствително и много сериозно от равнището на доходи в Европейския съюз. И това си има свои собствени основания, разбира се. Не може вечно така да продължава. Но така ли, ако сравняваме през годините как е вървяло повишаването на доходите ни,
Не се ли приближаваме лека по лека до средноевропейските? Винаги сме на последна опашкарска позиция. И сега проблема е в това, че от гледна точка на работодателските организации, те казват, не, трябва да внимаваме за това, защото това увеличава нашите разходи, разходите за труд и така нататък, което бизнеса трудно ще понесе. А същевременно бизнеса настоява за влизане в еврозоната и когато влезем в еврозоната, всякакви формални и неформални, явни и неявни пречки ще отпаднат и тогава много по-осезателно ще се чувства разликата между състоянието на равнището на доходите в Европа и равнището на доходите у нас. И тогава социалното напрежение ще бъде много по-високо. Добре. А бизнеса не си прави, официалните представители на бизнеса не правят тая сметка. Настояват за влизане в еврозоната с идеята, че когато влезем в еврозоната, парите, с които разполагат, вече няма да бъдат левове, ще бъдат евро. Добре, влязохме в подтеми. Вашата позиция, господин Илев. Първо, аз смятам, че не непременно трябва да има бюджет. Ако той е вреден. Да, това беше първият ми въпрос. Трябва ли, по-добре ли е да влезем с бюджет? Ако залагаме един бюджет, който в разходната част е изключително щедър, а в приходната е нереалистичен, и ще трябва да измислим безумни данъци, с които да облагаме бъкшишите и да смазваме малки и средни бизнес, то по-добре е наистина да имаме дебат по този бюджет. Ние без бюджет няма да останем. По закон ще се репликира всеки следващ месец на предходната година. Тоест, ние винаги ще имаме бюджет, но имаме възможност сега да говорим за това, кое е разумно и кое не е разумно, защото Асен Василев буквално щупи ръцете на парламента, като им хвърли големи разходи и каза, айде вие да видим откъде ще урежете вие. Те не има работата повечето на депутатите да урязват, поне той има работата, но те не искат да са те виновните. Те пък от друга страна му казват, няма да има дерогация, което на него ще му намали приходите. Нали, общото виждате как те си играят, ние ставаме заложници всички на една политическа игра, вероятно има и бизнес интереси за Лукойл и така нататък, но застрашаваме енергийната безопасност на България, защото това с Лукойл не е игра, наистина. Там може да се окаже, че цените да изхвъркнат и да няма горива, ако Ердоган сега, видяхте, 100 кораба е пуснал в Босфора, 1000 лодки са тръгнали към Газа, които са на НПО-та турски. Не се знае израелците как ще реагират, какво ще направи той по отношение на нефта към тях. Тука, това е до нас, това е на границата с нас. Между другото, тук само отваряме една скоба, понеже темата я коментирахме с представител на Продължаваме промяната Демократична България, господин Рибарски, преди два дни и го запитах за този съвет по сигурността. В докладите и в работата на службите, в анализите, ясно ли е, че след март месец няма да има рискове или отново ще сме вече край на дерогацията, но отново ще имаме рискове на масата? Той каза, че рискове винаги ще има по някакъв този етап. В Близкия изток, трябва да свърши голяма работа до март месец. Четиридневното премирие, виждате, отнес Израел казаха, приключваме с тия премирие. Продължаваме както е била войната до сега. Тоест там нещата ескалират и то става регионален конфликт. Вече и руснаците се изказаха вчера на G20 Путин. Също взе отношение и каза, това не може да продължава така. Тоест там нещата ескалират. Ние много зависим, ако правим дерогацията да я махаме, зависим от нефта, който трябва да дойде от Близкия изток. Това е изключително голям проблем. Сега, това, което аз виждам тук и се споменава за доходите, е много всъщност ключово то. Кои доходи? Защото знаете ли коя е най-голямата бомба всъщност в този бюджет? Коя? Това е парите за пенсии. Дефицитът в НОИ е над 10 милиарда. Това означава, че ще го кажа простичко, че ние плащаме пенсии не с осигуровки, дори не с данъци от централния бюджет, което не трябва да отива за пенсии, а с дълг. Този дефицит, който взимаме, е за да платиме тези 10 милиарда, които се отварят. Тоест ние плащаме пенсии с дълг. Знаете ли как се нарича това? Финансова схема. Понзи схема. Това е пирамида, само че обърната, айде да кажа, вече да минем в фигурата, с главата надолу. Пирамида и... Добре. За едни други времена. За това говоря с конкретна геометрична фигура. Пирамида обърната с главата надолу. Все по-малко хора, които работят, плащат пенсиите на все повече хора, защото ние застаряваме. Все по-малко работещи имаме, все повече пенсионери имаме. Разбирате ли? Главата долу, която е, трябва да плаща много пенсии на основата. Това... Малко работещи, много пенсионери. Много пенсионери. Това е всъщност бомбата. Тези 10 милиарда се оформят там. Какво и не знам... може да се направи обаче, ако разгледаме този проблем? Първо... Как да се минимизира тази бомба и да остане само тиктакаща, но не е взривена? Първо, разбира се, да по отношение на демографията, ние трябва така да направим, че тук да остават хората да не бягат, да има повече бизнес, повече деца да се раждат, защото не го ли обърнем. Или условия. Не непременно пари. Или защото те пари, всъщност, които се раздават, те са взети от тия, които работят, те затова бягат.
Първо трябва да създадем добри условия. Това е по линия на демографията. Второ, да спреме течовете. Ние не можем само да увеличаваме разходите като чели. Те са нещо, което не е изработено някъде. Тези разходи трябва да се финансират. И знаете ли как ще ги финансираме в крайна сметка? Задигане на данъците. Няма друг вариант. Защото дефицита, т.е. дълга, дълг, ама в един момент този дълг... Подкрепяте повишаването на данъците? Не ги подкрепям, казвам, че е неизбежно, иначе най-страшното. Ние трябва да го спрем този процес, защото ще дигнем данъците и накрая демографията ще е много проблемна, защото фирмите почват да бягат. Това е, което се случва. Професоре, вие какво мислите? Дайте да разсъждаваме над тази пирамида, обърната наобратно, надолу. По-малко работещи, повече пенсионери, простичко казано. Аз имам малко по-различно мнение. Значи, що се касае до пенсионерите, трябва всички да сме наясно, че пенсиите, които получават пенсионерите, са изработени пари от тях. Значи, от те всички са... ли? Сега може да има някой, който, да речем, получава по-висока пенсия, отколкото е изработил, но вероятно там има и някакви законови положения. По принцип, значи, хората, които получават пенсии, те не получават пенсии даром от някъде си някой, който е решил да с благотворителна цел да дава пари на хората. Те са си изработени тези пари. Другият въпрос е, че държавата може да се е позволила да използва тези пари не по предназначение, но това не е техна, как да кажа, вина. Нали? Така че, когато говорим за пенсиите, винаги трябва да имаме предвид, че пенсионерите имат право на получаване на тези пенсии. Не, това изобщо не го дискутираме дори. Да. Абсолютен факт е, да. А сега, много отделен въпрос е по какъв начин. Много ниски са пенсиите. Работа е въпрос е на организация на държавата и организация на финансите, така че нещата да се връзват и да се балансират. Сега, безусловно става въпрос и за данъците и тук аз мисля, че държавата има голяма вина с страха да преразгледа изцяло действащата данъчна система. Това е причината, поради която се въвеждат такива някакви екзотични данъчни натоварвания. За бакшиша ли говорите, който ще се облага? Които възбуждат много повече смях, отколкото сериозно отношение. Беше отхвърлен данъчния пакет, ако не се лъжа в бюджета. Но когато говорим въобще за повишаване, както колегата спомена, за евентуално повишаване на данъците, не става въпрос за повишаване на цялото данъчно натоварване, а промяна на структурата на данъчното облагане. Затова, защото значи, действието на плоския данък от 2008-2009 година насам показва, че с плоския данък не се постигнаха целите, които се очакваха, че може да бъдат изпълнени. И в това отношение правителството целенасочено бяга от цялостен пълен анализ на действието на плоския данък и дали и доколко си струва да се продължава с функционирането на плоския данък. Затова, защото сега, например, се вдигат социалните осигуровки, но в края на краищата, когато направим цялостен преглед на данъчното натоварване, се оказва, че тия, които имат по-ниски доходи, са повече натоварени. Аз обаче се чудя, има ли нужда и колко още ще се увеличава осигурителния праг? Тоест, осигуровките ни колко повече ще скачат и има ли наистина неизбежна необходимост това нещо да се случва? Сега, първо да кажем, че с данъчните промени, които сега виждаме, плоският данък вече е в историята. Не знам дали го осъзнаваме всички. Реално, ние въвеждаме така наречения глобален корпоративен данък върху мултинационалните компании и големите национални предприятия, около 1200 в България са беше такива. Беше повод за дискусия, това е сериозно. С 5%. Вече е 15%. Да, във времето, няколко години, но това вече се случва. Тоест няма вече точно в чист вид плосък данък. Това е идеята. Тук е страни като България и Ирландия, в където може някой бизнес да отиде с по-ниски данъци, да не отива там, да си стои в Щатите и във Франция. Малките да бъдат ударни, защото правят едва ли не данъчна конкуренция. Проблема е, че дори да имаме малко по-ниски данъци, въпреки това покачване, ние имаме страшна административна тежест. Не данъчни пречки пред бизнеса огромни. Ние сме първенци в Европа, конкретно българи. Това е бюрокрация, това е тичане по институции, това е нещо страшно, това е голям проблем. Но мен мисля, ще само нещо да кажа за пенсиите, понеже това на е ключовото. Финално, да се ориентирате. Финално изречение. Да, така както сме го подкарали, нищо чудно на някой да му хрумне, и това вече се говори, държавата, заради този огромен дефицит в НОИ, да погледне към така наречения втори стълб,
частните доброволни партиди. Тези, които са с 5%. И какво ще се случи, ако погледна държавата? Да си ги вземе да ги похарчи 3-4 години, да има такава една почивчица от този стоп. В един момент забравете за тези пари, защото те там се натрупаха 20 на милиарда. Това са частните пенсионни дружества, които ние можем да видим в ония писма, които ни се разпращат периодично. Можем и онлайн да влезем и да видим колко парички сме натрупали през годините, като сме... Имаше едно прибиране на 100 милиона при няколко години. И тези оттам пари на практика да се вземат от държавата. Това ли е просто? Вървиме в такава ситуация, че просто с този огромен дефицит на НОИ, за мен това изглежда толкова неизбежно, колкото вдигането на данъците. Професор Минасян, би било нормално преди 90-те години. Но да, сега е повече... точно така. Но за съжаление, това е много опасно като тенденция. Аз не казвам, че там работите са перфектни. Те виждат този период среда на отрицателна доходност. Активите, централните банки направиха така, че да не носят никакви пари. Да. Акции, облигации, стана страшно. Особено ли облигациите. Ама дано да не се стига до там. Предупреждаваме сега, биеме с вас камбаната. В края на краищата решението е в увеличаването и нарастването на инвестиционната и икономическа активност на държавата. Допускате ли обаче такъв сценарий, на такъв завой, такъв поглед към тези пари и вземането им от държавата? Не, аз мисля, че... Да се потуши тази огромна дупка в НОИ. Аз мисля, че сигурно има такива мисли, които минават през главите на различни хора. Оптимист. Те, че няма да стигнем там. Мисля, че това в края господин на краищата няма е по-скоро, в... Не, каза съм още пророк, да хванем тук с господин професор един бас, ще го почерпя с удоволствие, но помнете ми думата, че с вас ще говорим по тази тема, за съжаление, относително скоро. Скоро. Колко скоро или все още не може? Скоро може, разбира се, това е субективно, но до няколко години ще им хрумне на много политици това да го правят, просто няма достатъчно пари, а демографията е в тази посока. Благодаря ви, господа. Благодаря ви за този интересен анализ. Новините, уважаеми зрители, водещите теми от днешния ден гледаме и слушаме сега.